Току-що свърши оперативното заседание на Министерски съвет. Слизам само да информирам медиите и се качвам обратно за официалното заседание. Няколко неща. Първо искам пак да потвърда, че българското правителство остро осъжда агресията от Руската федерация към Украйна. Тази агресия ние виждаме, че е непровокирана от украинската страна. И това, че те го правят в такъв сериозен мащаб, за нас е недопустимо на територията на Европа такива действия да бъдат толерирани. Днес в 8 часа ще бъде в Брюксел, ще говорим с всички европейски лидери за ответната реакция на Европейския съюз за тези агресивни действия на Руската федерация. Потвърждавам отново, България ще говори в един глас с нашите партньори от Европейския съюз и от НАТО. Единството ни дава силата. Така че това, което ще направим днес, е да сме сигурни, че всички европейски държави имаме обща политика по тези теми. Едновременно с това, българското правителство вече задейства оперативни групи по различните рискове, за да сме сигурни, че в едно измерение, което може да донесе риск за българската национална сигурност, ние сме готови. Едновременно с това не трябва да се предизвиква никаква паника. В този момент няма директен риск по никакъв начин за военни действия срещу територията на България. Така че нека да сме спокойни от тази гледна точка. Правителството действа, оперативните групи вече са на лице и ще ви информираме за всяко следващо действие. Но това, което ще се случи, е, че ние изработваме финален план за всичките елементи на енергийна сигурност, киберсигурност, военновременни запаси, нива на тези запаси. Така че всички тези неща сме абсолютно готови. Българските граждани могат да са спокойни, че работим много оперативно. И пак казвам, в този момент няма директна заплаха за нас, но ние като член на НАТО и на Европейския съюз ще бъдем партньор, на който нашите съюзници могат да имат доверие и че всички заедно ще говорим в един глас, няма да има разделение в тези съюзи. Благодаря ви. По принцип нямам време за въпроси и качвам се обратно за Министерски съвет. Само да ни кажете евакуацията на българските граждани, кога ще започне? Благодаря ви. Да, евакуацията в момента откриваме 3 пункта, които ще можем да приемем българи. В този момент около 120 човека са заявили желание да евакуират. Министър Събев организира възможността, ще има и ще могат да се превозят и с автобуси и ще може да виждаме варианти дали може и през Полша да летат. Така че и двата варианта са там. Едновременно с това сме така обследваме и възможността да посрещнем, ако има нужда, и украински граждани на територията на България, ако това се наложи, но това е само, вече приготвяме такива планове, ако има такъв наплив, и там в момента имаме работна група, която ще има много ясен план. Това, което чувам от другите политически партии, вместо да дават смути и рискове за България, българското правителство е в контрол. Единственото, което може опозицията да направи в момента, е да бъде конструктивна, да приеме бюджета в днешния ден, защото на България и трябва бюджет, особено в това време, да си имаме сигурност за всяко едно от министерствата как действа, така че според мен е место да се упражняваме в излишен пиар, да се седнат всички в парламента и да действат максимално кооперативно, за да имаме бюджет прият до края на деня. Благодаря ви.